Дни наред настревени депутати късат ризи, че са спрели гей пропагандата в училище. Обществото пляска в захлас и крещи браво. Но наистина ли това беше най-големият ни проблем за решаване? България стремоглаво лети към нови избори, защото депутатите не можали да се разберат за седми пореден път как да сглобят управление. И от сега говорят, че и после нищо няма да стане. А ще ходим на още едни осми избори. Но питам аз, защо междуличностните им дразги трябва да ни интересуват? Сигурна съм, че и 90% от вас също не си харесват колегите в работа. И вие делите график, повишения, вниманието на шефа, но това не е причина да сривате фирмата след всеки скандал, нали? Деструктивното поведение на депутатите обаче срива държавата и то пред очите ни. Не ви ли прави впечатление, че за 100 лева в магазина не можете да си напълните торбата? Че лекарствата са станали тройно по-скъпи? Че трудно може да се запишете при личния си или друг лекар? Че магистралите се рушат, че дупките по улиците са станали кратери. На никой не му мига окото. Всички спряха да очакват и изискват от власт имащите да решават тези проблеми. Вместо това ги поздравяват, че видиш ли, забранили нетрадиционната сексуалност в училищата. За всичките милиони, които им се изсипаха за заплати, кампании, избори, те свършиха това. Днес излязоха във ваканция. После ги чака кампания. После закриване. За 59-те си дни до тук, 50-ият парламент не свърши нищо съществено. Освен да постави рекорд по брой разцепени парламентарни групи и партии. Но нищо. Важното е, че забраниха на нетрадиционните да си развяват байраците в училище. А цялото ликуване покрай това повлече след себе си закон за репресии срещу учителите и за чуждестранните агенти. Разбирайте, всеки неудобен за властта. А защо не вземем да затворим границите и да забраним различното от партийното мнение? И това ще приемат, а ние все така няма да се усещаме, че ни вземат най-важното. Свободата, която уж толкова много искахме. Защото ще се вълнуваме кой, с кого спи и каква му е сексуалността.